Концептът си била, познавате от миналата година, 2018-та, той беше показан отново тук в Женева. Концептуалният автомобил, носещ името на майката на Джуджаро, е съвместна разработка на дизайнерската компания GFG Style и китайския лидер в областта на рационалното управляване на енергопотреблението Envision Energy. Задвижването на дългия над 5 метра и висок 1,48 см концепт става от електродвигатели с обща мощност 400 кВт или 544 конски сили. Сибила се ускорява от 0 до 100 за 4,5 секунди, а максималната скорост е 200 км в час. Акумулаторните батерии с капацитет 100 кВт осигуряват автономия от 450 км. Задвижването е пълноприводно, което позволява лесно поддържане на стабилност и добра управляемост. Съвместната работа с Envision се е отразила и във възможността електромобила да бъде източник на битова електроенергия. Салона на Сибила има 4 самостоятелни седалки. Волана привлича на штурвал на самолет, а под палците на водача има 2 тъчпада. Ролята на табло с уреди изпълнява дисплей с формата на полумесец. Салонът е изработен от фина естествена кожа. Подът е абсолютно равен. Интересно решение е монтирането на 3-секционен подвижен покрив, чието стъкла при ярко слънце автоматично се затъмняват. Пак автоматично при нужда предната секция се отваря отпред, а страничните се продигат нагоре като крило на чайка.